Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. Три, две, едно. Добре вечер на сите. Вие сте со най-новата епизода, 113-та на Коридор брой 8, Македонско-българската седенка. Продолжуваме от минатиот пат. Повторно наш гостин е нашиот драг пријател Владислав Иванов, доцент по историја, специјалист по средновековна историја. Денес ќе се зборуваме за историјата во контекст, посебно за делот Македонија и Бугарија под османско владичество. Ще те помоля, Тане, ти да зададеш този въпрос. Добре. Задавам въпроса и почва Влади да отговаря. В Османската империя има милетска система и има румилет. Дали етносите от средновековието са изчезнали и всички християнски народности на Балканите преди османците са се претопили в общото име румилет? Така, за да си отговориме на този въпрос, първо трябва да изясним значението на термина милет. Според авторитетната енциклопедия на исляма, мисля, че е на Оксфорд, от Османската империя до времето на Танзимата, т.е. реформите от първата половина на 19 век, понятието милет се използва едновременно в три различни значения. Първото значение е религия, като например в израза милет ил месие, което означава буквално християнска религия, християнство. Второто значение на милет е религиозна общност. Като тук обаче е важно дали става въпрос за те наречените дими или зими, т.е. те наречените хора на книгата. Евреите и християните под властта на Отоманската империя. Известно е, че мюсюлманите имат доста негативно отношение към всички други религии, с изключение частично по-добро отношение имат към евреите и християните като хора на книгата. Т.е. хора, които почитат истинския Бог, но са в някаква грешка сектантска или нещо от сорта. Поне до 19 век милет в Отоманската империя са наричани не само християнските, но и, някои мюсюлмански религиозни общности. И накрая, третото значение на милет е народност или част от народност, етнос. Милет са наречени, например, англичаните и французите в известния договор от Кючук Кайнарджа от 1774 година, с който Отоманската империя дава на въпросните англичани и французи търговски привилегии. От мюсюлманска гледна точка, Франция и Англия, като невернишки държави в кавички, принадлежат към тъй наречения Дар Ал-Харб, т.е. света на войната. И поради това в случая терминът милет означава нещо като суверенна нация на вражеска територия. Съществуват сериозни основания да смятаме, че тъй наречената милет система, която обозначава зимните, т.е. християнските и еврейските поданици на Отоманската империя, започва да се налага в империята едва през 17 век. И това изглежда е свързано с увеличената мисионерска активност на западноевропейците, на католици и протестанти в империята по това време. Тъй като вижда потенциална заплаха в тях, централното отоманско правителство в опит да окаже съпротива на католическата и протестантската мисии, започва да играе ролята на пазител на традиционните ценности, в случая на запазването на традиционните религиозни общности, съществуващи на негова територия. Същевременно за централните отомански власти е било по-удобно да имат едно общо управление на техните поданици от различните религиозно-юридически общности. И поради това в Отоманската империя съществува тенденция за тяхното укрупняване. Така постепенно към 17-18 век се изгражда институцията, наречена Рум Милет, която обхваща православните поданици на империята. За върховен глава на Рум Милет от османците е посочен цариградския патриарх, който след 1416 година управлява и епархиите на бившата Търновска българска патриаршия. Влиянието и властта на цариградската патриаршия над православните християни на Балканите нараства особено много с унищожаването
на сръбската печка патриаршия, чието предстоятел носи титлата патриарх на сърби и българи. И Охридската архиепископия, чието предстоятел пък носи титлата на цяла България. Те и двете, и печката, и Охридската архиепископия са унищожени през втората половина на 18 век. По същото време се появява и първоначалния вариант на тъй наречената Мегали идея или Великата идея, която планира възстановяването на една византийска империя, която да обхване всички православни народи на Балканите, но в която водеща роля трябва да играят преди всичко гръцкия народ и гръцкия език. Според мен едва в този период, т.е. от края на 18 век насетне, можем да говорим за някакъв опит отделните християнски националности, включени в Рум Милета, да бъдат асимилирани или погърчени, най-малкото в смисъл на масовото възприемане на гръцки език и изоставянето на собствените им езици. Преди това нямаме никакви данни. Отделните християнски народи, подчинени на Отоманската империя, традиционно включени от административните власти в тъй наречения Рум Милет, да са загубвали в резултат на последното предишната си национална самоличност. Това се отнася особено за българите, които като цяло ревностно пазят собствената си обособена етническа идентичност, за разлика, например, от тъй наречените куцовласи или цинцари в днешна географска Македония, голям брой от които се елинизират или погърчват, ако го кажем по друг начин. Затова, че преобладаващия брой от българите запазват своята национална идентичност по време на целия период на съществуването от Отоманската империя, има запазени много голям брой исторически свидетелства. Сега ще си позволя да цитирам някои от тях с забележката, че те далеч не изчерпват съществуващите извори от епохата на османското владичество. През 1479 година роденият в Ново Бърдо, селище в днешното Косово, книжовник Владислав Граматик пише своята Рилска повест или разказ за пренасене на мощите на Иван Рилски в Рилския манастир. В това произведение четем следното. Турците завладяха българските области, подобно на някое слабо гнездо, заедно с оня чуден град, в който лежаха чудодейните мощи на чудотворния отец. Напълно запустяха много области и села, заедно с светите манастири и с божествените храмове, унищожени от огън. Тогава се събори и съвършено запустя и пресветата обител на богоносния отец, която е в Рилската пустиня. След дълго време, когато престанаха военните сражения, които попреди ставаха по българските земи, и когато общественият живот потече пак спокойно, явиха се едни мъже миряни. Те бяха благочестиви и благородни по потекло, а по народност българи. Те живееха в Кюстендилов, едно село, което отстоеше от него на две поприща и нещо, което се наричаше граница. Когато изпратиха при Бога своите съпруги, те напуснаха мирния живот и, бидейки обхванати от голям страх от Бога, заселиха се в Рилската пустиня. Те бяха трима на брой братя по плът. Те бяха синове на блаженейшия епископ в Крупник, Кир Яков, който със свидетелствуването си в онова време твърде добре опази словесното стадо Христово. Единият от тях по име се наричаше Ласав, вторият се казваше Давид, третият Телфан. А по-късно пристигнаха пратениците им в царствения български град Търново. В този текст виждаме как Владислав Граматик 100 години след османското завоевание не говори за Рум Милет, а за български народ, български области, български царствен град. Следващия пример, който ще ви цитирам, принадлежи на перото на Евлия Челеби, който е може би най-известният османски автор от 17 век. Евлия Челеби е страстен пътешественик, който през живота си успява да обиколи почти всички територии на огромната по неговото време Отоманска империя. Разпрострява се на три континента в Европа, Азия и Африка. А както и Евлия Челеби посещава освен това Кавказ, Багдад, Персия, Влахия, Молдавия, Украина, Унгария, Австрия, Германия и Полша. По-ценното за нас е, разбира се, че той оставя подробни описания на местата, които е посетил. Сега ще ви цитирам някакво избрани откъса, които може би странно или изненадващо за някои, също се споменават поименно местните балкански православни народи,
а не някакъв обобщен румилет. Село Баня, това е село и планина, къде ръкаш Комбини в днешна Албания, е оживено село с албански, български и гръцки неверници, които с султански ферман били назначени да очистят този врязан в земята проход и които по-настоящем са го осигурили и обезопасили. Град Струга е кадийско наместничество в Охридската каза. Той е на брега на езерото. На четири места в осени с ливади долини има всичко 300 покрити с керамиди, каменно-хоросанени едноетажни и двоетажни къщи, с лузя и градини. Това е паланка с приятна вода и въздух. Има всичко три махали. Българските и гръцките наверници в тях са много. В Охрид има всичко 17 махали, от които 10 са мюсюлмански, а 7-те са на наверниците гърци, българи и латинци, като латинците тук най-вероятно са търговци от Рагуза, Дубровник. Цялото население на Охрид говори български и гръцки, но не знае албански. Прочие, Румелия не е Албания. Село Черибаши е красиво село с 200 къщи в Охридското поле, с българска рая и култивирани градини. Паланката Старова на брега на Охридското езеро в днешна Албания е център на каза с степен 150 акчета. Околията му има 70 села, като цялата им рая и привилегировано население са българи. След като взехме няколко водачи от българските наверници, отново се изкачихме на планината Изток, като обходихме и обиколихме летовището по други пътища. След това слизахме 5 часа направо по надолнището до село Пас. То е чисто наверническо българско село в територията на Охридския санджак. Мога да продължа още дълго с подобни цитати от Евлия Челеби, но тогава вероятно няма да ни стигне времето. Затова преминавам на български католически духовник Петър Богдан Бакшев, живял от 1601 до 1674 година. В един свой доклад до папата от 1640 година Петър Богдан пише следното. Най-напред ще опиша накратко онова, което сега се разбира под името България. Знае добре, че има цели книги за царство България, но на мен ми се струва, че ще е добре да засегна първо накратко, докъде се простира днес България, за да дам на четците да разберат големината на царството и малобройността на католиците, които се намират в него. Бидейки цялата страна потънала в схизмата, никой не се очудва на това, че такава вреда е нанесла близостта на гърците и на цариградския патриарх, от която схизма е овладян целият изток, особено Гърция, България, Сърбия, част от Албания, цяла Херцеговина, част от Босна и от Срем, Влашко, Молдова, Русия, Московия и частите от Мала Азия, оставям, както и много други земи и царства. България сега се нарича всичко онова, което по-рано се казвало Горна Мизия и част от Долна Мизия, цяла Тракия, въпреки че сега около Галиполското море се говори гръцки език и по-голямата част от Македония и цяла Морава до Охрид и до границите на Албания и на Гърция и на Сърбия, а към изток се простира до Черно море, от севера пък Дунав я дали от Влашко и Молдова, някога наричани Стара Дакия, отвъд Дунава и прочие. Схизматиците, т.е. православните християни, от негова гледна точка, разказват, че царското седалище първо ме било в Охрид и потвърждават с това, че сега има Охридска патриаршия, а древните люде не са поставили патриаршия там, където не е било царско седалище. По-късно, като бил изгонен българският цар от Охрид, той се установил в Търново. И в този град завършило неговото царство по времето на турците. Това царство има много архиепископства и епископства, както сега държат схизматиците. Те дори твърдят, нашият патриарх никога не постави епископ на едно място, където не е имало такъв от старо време. Джон Бел де Антермони
английски пътешественик, който преминава през българските земи близо 100 години след този доклад, след написването на този доклад от Петър Богдан. През 1737-1738 година пише следното. Тулчин, това е днешната румънска Тулча, е първият град от древното царство на траките, сега известно под името България. Българите са християни от гръцката църква, а не от някакъв Рум Милет. Стигнахме в град Пазарджик, населен с турци, гърци и българи. И нека за финал да цитираме малко от история славяно-българска, написана от български книжовник Паисий Хилендарски, за който знаем, че най-вероятно е родом от Банско в Пиринска Македония, областта, която е известна в миналите векове под името Разлога. През 1762 година. Внимавайте вие, читатели и слушатели, роде български, които обичате и имате при сърце своя род и своето българско отечество и желаете да разберете и знаете известното за своя български род и за вашите бащи, прадеди и царе, патриарси и светии, как и спърво са живели и прекарвали. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи. Така и аз ви написах подред това, което е известно за вашия род и език. Твърде много обикнах българския род и отечество и много труд употребих да събирам от различни книги и истории. Докато събрах и обединих историята на българския род в тая книжчица за ваша полза и похвала. Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. Но някои не обичат да знаят за своя български род, а се обръщат към чужда култура и чужд език и не се грижат за своя български език, но се учат да четат и говорят по-гръцки и се срамуват да се нарекат българи. О, неразумни юроде, защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. И много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе и крале са им давали своите царски дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те са владели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани първите славянски светци и просияли от българския род и език, както и затова подред написах в тази история. Мисля, че дори само писаното от Паисий, което цитирах току-що, е напълно достатъчно, за да се види, че по негово време е съществувал отделен, самостоятелен български народ със свое собствено народностно самосъзнание, а не някакъв си Рум Милет, неясен и сложно съставен или просто съставен. Да, в този период гърците са започнали да застрашават българския народ с асимилация поради по-силното си църковно и образователно влияние в рамките на Отоманската империя. И именно заради това, както казва Паисий Хилендарски, пише своята история славяно-българска. Но дори без нея българите пак ги е имало и, както казва той, дори преди той да напише история славяно-българска, българите пак са обичали и имали при сърце своя род и своето българско отечество. Това е отговора ми на този въпрос. Отлично, отлично изложение. Аз ще опитам да покажа, беше ми като желание малко по-рано да го сложа, но нещо не се получава, я да го сваля. Сега, споменахте няколко имена. Владислав Граматик, който си е наш извор, той има българско потекло. Евлия Челеби обаче е много интересен източник. И има тук един въпрос на Иван Колев. Той пита, възможно ли е термина българи, например в текстовете на Евлия Челеби, да значи славяни? Тъй като това понякога се използва от
историографията в Северна Македония, като се интерпретира името българи, не като етноним, а като един по-голям термин за славяноезични хора. Дали може да се направи обаче такава интерпретация, доколко ти си съгласен с това? Накратко, дали когато Евлия Челеби пише за българи в Тракия, в Македония и на други места, българи значи българи или значи някакви славяноезични? Как мислиш? Ами, мисля, че значи Евлия Челеби е бил и на други места, на които живеят славяноезични народи. Например, той е минал през Сърбия със сигурност, минал през Украина, срещал се с казаците, с поляците, бил е в Полша и не ги е нарекал българи. Така че едва ли българи, под българи имал предвид славяни. Това ми е... Добре. Тоест, той е можел да прави сравнения. Неговият анализ е сравнителен анализ на Евлия Челеби, а и на другите пътешественици, които са обикаляли, включително европейски пътешественици, които са обикаляли владенията на империята, срещали са се с нейното християнско православно население, което е било обхванато в така наречения Рум и Лет, срещали са различни носители на славянски езици и са можели да ги сравняват помежду тях. Да ги различават един от друг. Да. Окей. Okay. Всъщност, то може би до някъде става ясно това, сега като се замисля и от този... Ти спомена, че, че титулът на печките патриарси е бил патриарх на сърби и българи. Да, да, разбира се. А не само и Евлия Челеби в ред случай говори, принот този град е за Щип, специално се сещам, не знам дали, на смисъл откъде е намерил сърби там, но той пише, че в Щип живеели сръбски, се говори сръбски и български, защото там живеели сръбски и български наверници. Тоест той различава два славянски езика помежду им. То няма как при положение, че говори за сърби и българи, българи само да се приема за общо название на славяници. Със същия успех можем да твърдим, че сърби е общо название на славяните, обаче тогава какво да правим с споменатите българи, нали? Да. Това, което сега показваме... Аз имам едно прашение, само Гоша. Да. Пощо пак да споменам дека овде разни како да ги наречам душегрижници на Бугария твърдат дека под българи се разбира вулгарен народ, прост народ, селски народ, в смисъл прост како плебс, не како прост, како неук народ. Дали има такви извори, от Евлия Челебия, дека под Бугари се разбира тоа, за рая, проста рая? Не знам турци да са писали нещо, че са българи или българи означава проста рая или нещо подобно. Не знам за такива извори. А пък гърците, ако гърците така наричаха, нали, неукото и необразовано, неписмено население, тогава защо не и население, да речеме, което са мразили, защо не нарекоха така, примерно, и имало и по-големи варвари от българите, които гърците и румеите повече са ги мразили. Защо така не нарекоха българи вулгари, нали, печенегите, защо не нарекоха арабите, защо не нарекоха така турците, които са ги завладели и са ги асимилирали в Мала Азия и са ги избивали стотици години наред и са им страшни врагове и те са били наистина до голяма степен неписмен народ, буквално са били неграмотни, те и арабски не са разбирали, не са можели да пишат голяма част от техните водачи на този език, били са и еретици и не са ги нарекли вулгари, пък само българите да са прости, някакси не ми се вярва. Мисля, че тази етимология е погрешна. Ти миналият епизод спомена, че
когато се правят някакви заключения в историята, като се търси най-вероятното, това е на принципа на браснача на Окам, т.е. търси се това, което изглежда най-просто и логично от само себе си, най-природно. Да. Т.е. най-природното нещо е народите да запазват своето име, дори когато са под умбрелата, под шапката на един рум милет. Да, разбира се, че аз, значи ние имаме всякакви данни да покажем, че данни от извори от епохата за всеки един век, почти за всяко едно десетилетие, че българите в частност и други народи, които са включени в рум милета, си пазят собствената национална идентичност. Всъщност, ти цитира и една енциклопедия на исляма и оттам разбираме, че дори самият термин милет може да има различни значения. О, да, той има определено. Да, че народността не се изключва. Интересно ми е, как ли се е наричал мюсулманският милет в империята и дали всички мюсулмани, сунитите поне, хайде, в Османската империя, които са били мнозинство, дали всички мюсулмани са били в един общ милет и това дали е премахнало наличието на араби, например? Значи при тях, при мюсулманите се използва в смисъл на народност, не на толкова на религиозна общност, която е в религиозна общност на хора на книгата на Зими, които са подчинени на мюсюлманите и се намират в договорни отношения с тях. Това означава милета в смисъл на християните, например арменския милет, румския милет и какви имаше още, католически милет също и е имало. А пък, примерно за арабите, ако кажеш по времето на Отоманската, поне аз така го разбрах, ако кажеш по времето на Отоманската империя араб милет, ще разберат по това арабски народ, арабски хора, които говорят арабски, на които това е матерния език. Тоест арабски народ или тюрк милет, това ще е турския народ, а не някаква общност, която се ползва с случая. Е ставало въпрос за права, властта, централните власти е трябвало да дадат на легитимна организация правата да се издига училища и църкви. Нали, не са искали да го дадат на всеки това разрешение. И са давали по този начин само на милетите, на религиозната християнска общност под тяхна власт и които се намират договорни отношения с тях, са им давали такива разрешения да си построят училища и църкви и да ги администрират. Добре. Мене ми се иска да покажем няколко, три книги. Ти спомена Петър Богдан, един негов доклад и всъщност това е страница от историята, която Петър Богдан е написал на латински език, историята на България, която има дългото и сложно име за древността на бащената земя и за българските дела към неговите сънародници. Това е началото на българската историография и това е годината 1677. И Петър Богдан, разбира се, в историята на България пише и за Охрид като столица на България, и за Самуил като цар на България, и векът е 17-ти. Като по времето на Петър Богдан има ясно изградена идентичност на католиците, на българите католици, които приемат католичеството най-вече през 16-17 век. И тази книга има в голяма степен ролята да бъде лоби или да защитава интересите на българите пред европейските страни. Петър Богданов, както и другите католически водачи в България, са се надявали, че европейските католически държави ще помогнат за освобождението на българите. И в общи линии тази история, може би това е една от важните отлики между историята на Паисий и историята на Петър Богдан,
двете истории имат различни целеви групи. Но това, което е важно, е, че и Петър Богдан в 17 век води ясно описание на българската история и счита, че териториите на днешната географска област Македония са били населени с българи. Че там имало българско население и че Охрид, Самуил и така нататък, това са личности и места, свързани с историята на България. Няма как да обвиним един католически епископ в шовинизъм през 17 век, мисля си. После друг интересен източник е... Дали имаш нещо да коментираш по този текст? Абсолютно, особено като си имам преди, аз го имам съчинението, в момента го държа се в ръцете си, че негова основна цел не е някакво завладяване на територия или нещо подобно, ами то по-голямата тематика е религиозна, нали, за католиците в България пише най-много и това го споменава за Охрид горе-долу мимоходом. Нали. Тоест това е нещо, което не му е основна цел на съчинението. Което го прави още по-малко подозрително, разбира се. Точно така. Да. Точно така. Друг един интересен документ, също българска историография, това е на Блазиус Клайнер, историята на България от Блазиус Клайнер, най-вероятно немски монах, католически монах, който написал тази история през 18 век, малко преди Паисий Хилендарски да напише история славяно-българска. Любопитно е, че Блазиус Клайнер е написал тази история на България през 1761 година, най-вече за потребностите на българските бежанци, най-вече католиците, които са избягали след Чипровското въстание, 80 години след въстанието, за да знаят повече за собствената си история, родна земя и минало. Нещо, което е много важно според мен, той в въведението на книгата на Блазиус Клайнер, той казва, че българите са народ, който е постигнал много успехи, имал изключителни постижения, военни победи и култура, но понеже гърците ненавиждат българите, гърците прикриват делата на българите. А защо гърците ненавиждат българите и прикриват техните дела? Или ги изопачават? То е защото българите много пъти са побеждавали гърците. Така че този коментар също е много любопитен, но и той ясно показва, че гърците и българите в Османската империя може да са заедно като Рум Милет, но са два ясно отделени народа. И последното е, което показах и докато ти говореше, това е от книгата на Паисий Хилендарски, която също много ясно говори за наличието на български народ. Не народ, който трябва те първа да бъде изобретен или създаден, а народ, който съществува. Това ми напомня за предаването, което правихме с Иван Динев Иванов от Синсинати. В неговата презентация се говореше за един от начините за създаване на нацията и той да имаш предприемачи. Така че може да се каже, че Паисий Хилендарски може би е вид предприемач. Един от първите, които са се обърнали към българския народ с послание да с послание за действие, за акция и за много ясно обособяване от останалите. И това е едно изображение от 16 век. Това са български селенки. Не знам точно от кой дял на българските земи. Художникът се казва Бек. По името си мисля, че вероятно е немскоязичен пътешественик. Интересното е, че тези селенки вероятно са разделени по някакъв признак. Някои от тях имат шапки на главата, други са само спуснати плитки. Си мислех, че може би
По това се разбира коя е омъжена и коя не. Но не мога да съм сигурен. Но интересното е какви са били тогава носиите в някакъв дял от българското землище. И... Да? Какво би искал да кажа? Тогава заради турците, между другото, и въобще търговията с Ориента в цяла Европа, и като гледам тази рисунка и в България, са били модерни големите шапки, прилични на чалми. И едната българка е точно с такава шапка. Аз бих предположил, между другото, е, че са от различни региони, защото носиите им така леко се различават една от друга. И се виждат типичните за средновековието обици на ушници, които не са били закачани на ушите, а са висяли до ушите на някакви варишки. И те са били науки особени големи такива и скъпоценни от сребро или злато. Тези украшения казват са наушници. Виж ти, колко любопитно. А иначе вече това най-вероятно тук са монети. Класическите пендари, може би, които са се носили и в по-късна епоха или бъркам. Кое това? Наушниците ли? А не, не, огърлието, което тук на жената червено, прилича ми на така наречените пендари, монетите, да, които се нанизват. Най-вероятно е това, да. Това дали е средновековно или е по-скоро дошло в Османската империя? Може би някъде на границата, 14-15 век, според мен. Един от начините да се демонстрира благосъстояние. Има, аз съм виждал и византийски монети и средновековни български пробити, за да се могат да се носят така на накити, което накара да мисля, че може би от тогава датира обича 14-15 век. Ясно. Леля, колко интересни теми излизат още. Ето, например, за модата, за носиите. Определено трябва да правим повече такива, да наречем, познавателни и образователни емисии. Съгласен ли си, Тане? Че... Съгласен съм. Съгласен съм около това, защото са колко са 6-7 въпроса са, да не направим 5 часа. Няма. Ей, сега продължаваме с следващия въпрос. Чакай да го... И само да кажа на Огнян Куцев, че да, Крупник е моето родно място. Споменатото от Владислав Граматик. И това ме кара да се чувствам много горд. Това е много любопитен момент, защото Крупник в един момент е населен с турци. Въобще мюсулманско селище. Значи имало момент, в който той е бил обезбългарен, след това заселен с мюсулмани и после наново реб като население отново се населват българи там. Крупник, значи е било голям епархийски център, ако не се лъжа. Да, точно така. Обаче в Османската епоха за известно време е било вече и мюсулманско селище. Тоест, да, населението или е избягало, или е избягало населението, или пък е по-мюсулманчено. От 16-17 век започва тази исламизация и по това до 12-та година, до Първата Балканска война, Крупник, какво ще знам аз и от моите предци, било помашко село. За жалост, тези наши братя мюсулмани са избягали по време на Балканските войни, най-вероятно. Да, да. Ето тук е, дето можем да кажем, че религията имала значение. Тоест, милета като религия. Истината е, че голяма част от деленията между българите стават по религиозна причина. И всъщност това е допринесло за загубата на много ценен човешки материал, така да кажем. Иване, ще имаме със сигурност... Сугестия от професор Иван Динев Иванов, да не ги изпукаме сите теми. Няма, толкова много ще има още за напреде. Ще има. Виж как се отскачат тема след тема. Сега, аз съм любопитен, искам още неща да научавам, и пък Влади като е готов да се жертва. Така че ще си имаме още емисии в бъдеще.
Сега, да, да, това се случва. Част от тях, всъщност по-голямата част, бягат 12-та година, но има още няколко изселнически вълни през 20-те и 30-те години. За жалост. А пък по-на юг, в Одринско, са заселени и тетевенските помаци, които пък са избягали още 1877-78 от Северна България. Може би трябва да направим една емисия и за това. Мисля, това са наши брати. И е хубаво да говорим и за тая тема. Имам предвид етнически, исторически наши брати. Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube.